Ако трябва да ви препоръчам само един продукт, който да направи косата ви бляскава и той да бъде бюджетен, то би бил ето този. Това е течен балсам на марката Bioblast. Това, ако не се лъжа, е турска марка. И аз съм влюбена в този спрей. Това е втората опаковка, която изхабявам. И категорично с две ръце мога да ви го препоръчам. Този спрей е с колаген и кератин и придава един изключителен блясък на косата. Прави я много мека и аз лично съм влюбена в него. Разфасовката е от 200 мл и този продукт е доста икономичен. Аз го имам от май месец. В момента е края на август месец. Това са 4 месеца, в които съм ползвала продукта през ден. Аз си мия косата на 2 дни, понякога много рядко на 3, но в повечето случаи на 2 дни и абсолютно винаги го нанасям. Слагам го на мокра коса, след като съм се изкъпала и след това се суша. Наистина е страхотен продукт, който си заслужава да тествате, ако все още не сте.